Уважаеми гости, приятелю Бойко, приятели от РЗС, уважаеми приятели от ГЕРБ, октомври вие сте обречени да победите! И това ще бъде историческа победа, защото е в навечерието на 25-та годишнина от демократичните промени у нас, от онзи велик 14 декември 1989 година, когато хиляди софиянци подкрепиха студентите и свалихме член първи от старата конституция и господстващата роля на БКП в обществото. Вашата победа ще е наистина историческа, защото СДС започна битката комунизъм и демокрация, но за съжаление почина по пътя. Господ е отредил вие да я завършите успешно. Промяните в нас започнаха с главата надолу. 90-та година Чехия, Полша и Унгария, демократичните движения и форуми победиха от раз. В нас с абсолютно множество победиха бившите комунисти. Вие ще сложите край на това и ще извадите България напред в Европа. Национална чест е да ги победите на изборите! Изживяхме като страна една тежка година. Безпрецедентно. Използваха слабости в българската конституция и победените се съюзиха срещу победителите. Игнорираха гласа народен и Божи и се напънаха да ни управляват, в резултат на което страната е в буквална катастрофа, в кома. И което е най-лошото, опитаха се да ни върнат 70 години назад. На 1944 година, с присъщите си опити за политическа репресия, този път срещу лидерите на ГЕРБ. Разследваха Борисов, защо летял с правителствения самолет. Ще лети още 4 години и много е летял. Защото много е работил, за разлика от мижетурките експерти, премиери. Защото е откривал мостове, откриваме метра, откриваме автобани, откриваме пътища, градинки, онзи ден плувен басейн в Плевен, църкви. Пътуваме в чужбина, защото го кани Обама, защото Юнкер беше тука, защото Орбан му писа писмо, защото е единственият българин. Единственият българин, когото, а не само българин, може би единственият европеец, която госпожа Меркел прегръща, Хер Борисов. Всичко вие издържахте, съкрушително ги победихте. Нямам по-любимо четиво от сборника, той е от 2 тома на ЦИК. Чета с нощи резултатите и се радвам. Синя София, 20% над БСП. Пловдив, европейска столица на културата. Културни хора, 25% за ГЕРБ. Варна, която не искаше Борисов, 20% за ГЕРБ. Браво на Габрово, 41 на Седевград, 20%. И още. Стара Загора, Плевен, Добрич, Шумен, Сливен, Ямбол, Хасково, Пазарджик, Перник. И още града Враца, града Видин, града Силистра, града Кюстендил. Градове ни им оставихте. Един град не можаха да спечелят. Направихте ги не Българска социалистическа партия, а Българска селска партия. Няма никакво съмнение, че в това тежко положение за България, теоретично, най-добре би било широка коалиция, но в България това е невъзможно по простата причина, че за широка коалиция, както в Германия и Австрия, трябват широко скроени социалисти, а не като нашите дароват земята, за да ви няма. Трябва широко скроени партньори,
а не партньори в кавички, които от сега поставят условия. Без Бойко премиер, без Цветан министър. И за да съм обективен, има известна еволюция. В петък са казали: може Бойко, ама на парламента. Страхотна коалиционна култура. Страхотна коалиционна култура, страхотно реформаторство.